Здравейте хора, аз съм Shadow Boom. Днеска ще направим финала на Build Battle. Build Battle. Ето велики. Ванката БГ е на финал с Мегето. Който загуби, Ще трябва да му направим гадна. ще му трябва да му направим гадна напитка, която трябва да И ще изпие. снимаме клип. Да. Очаквайте и ще видите лицето на Shadow Boom. Хора, сега Ванката БГ трябва да за 15 минути да построят кенгуру. И трябва да ги оцени. Да ги оценя аз, Велизар, съдята. Велизар, съдята трябва да ги оцени. Изчакайте само съдята да си вкусне. Да си вкусне. Аз ще казвам старта. Хронометъра. Ще кажа старт. Добре. Всеки готов 3, ли? Да. 2, 1, старт! И надпреварата започва. Shadow Boom е наблюдателят. Значи, Иван започва с много грозен цвят, но няма верно. Няма Отиваме да видим Мегето. Прилича на гащите на... Мегето почти нищо не е направил. Макдоналдс. Ама хора, не трябва да е легнал, да знаете. Макдоналдс. Не трябва да е легнал. Не трябва да е легнал, трябва да знаеш. Да видим Ванката БГ. Идва Крипър към тебе, затова ще го убие. Кенгурото на Иван прилича на Рона от Макдоналдс. Спонсорирано от Макдоналдс. Хора, това... Ама трябва да е огромно кенгуру. Голямо. Това голямо ли е? Това корем ли е или дупка? И това... Ванката БГ, това не е голямо кенгуру, огромно. Това е бебето, това е едно бебе само. Огромно. Може да направи той от Мегето ако какви ги иска върши? Мегето, добре. Мегето докъде е стигнал? О, краката се супер за сега. Огромно. Трябва... Мегето започва по-хубаво. Ще ви аз ти избрах и приятели. Има два крипера. Хора, ще направим нещо. Гейк. Ама той прави лице на Крипър. Не правя лице на крипър. Какво е това кенгуру скапано е? Не знам. Се отдалечи, ще направя много. Няма. Трябва... Добре. Ако се отдалечиш, директно ти пиеш. И спинчаш ще направи. Shadow Boom може ли? Може. се отдалечи Да, да да, почне може да наново. направиш ново. Не може. Може да почне наново да го прави. Добре, ма... Така. Сега... Меги? Хора. Значи, сега ще направим. Това ще направим с... Пи гадна напитка. Хора, Не, само да не ми громи това втори. Това прилича малко на тялото на Фокси. хора, съжалявам, но направих дупка в земята. Наложи се. Да видим Мегето. О, Да, краката хора, на Фокси. гледа Мегето, май се справя добре. Много по-добре. Но използвай други кафевицове. Нали знаеш, че има, краката са нали ти знаеш, че има настрани. турбичка? И краката са ти много зле. Мегето е направил много Меге, оправи лоши си крака. краката. Да, да си ги оправи. Не, остави ги, аз съм съдята. Хора, Ама пръстите са ти на да сте. що за кенгуру е това да видим Ванката БГ? Хора, Ванката БГ с много лош цвят започна. Татка е турбичката. Голямо! Голямо. Това е малко. И само да ти кажа, Това е само жив, бърз, това е май бебе. има. Не! Това е само бебето, бе! Да, голямо бебе. Но- Наново започваш. Като човек без кожа. Да видим Мегето. Виждат вътрешности. Ама каква е това? Ми прилича на... Наново започваш. Огромно. Без бебе. Бебето може в турбичка, ако някой може да го направи. Ама препоръчвам да им го прави бебе. Ханс, че ти е накрая. Така. Да погледаме Мафаспа БГ-то, Мегето. Ако клипа стане много дълъг, ще го разделя на части. Така, Мегето, добре. Погледни моите. Ела. Да видим Виж на краката. Ванката БГ, хора. Ръката как са? Чакай, бе. На здраве. Ами... Това трябва само толкова Ай, да бе. са големи ходилата. Него краката са му колко... Много ли го съм да от начало целя? Не, на пауза. Хора, спря го на пауза за малко. Сега ела да погледнеш към мен. Не може да помагаш. Хора, най-лошите крака, които съм виждал в света. Погледни моите. Да видим Ванката БГ. Сигурно ще болям. Накрая ще ги оценяваме. В момента правя турбичката.
По-добре ли съм от преди поне? Не. Да, това е До някъде. другата страна. Нищо друго. Само, че до другата страна. Мегето хора Ивана, къщата е направила това на криво. Турбичката е направила на криво. Но пука ли? Тя все пак е мегето. Да, ама на криво. Винаги е Ама на криво. Турбиш. Хей, Виж бейби! как е. Виж тук, виж там. Поне там да го сложи. Джем, Е, тук виж. Големи с едно квадратче турбичка. Така хора, учеме да видим ванката БГ. О, малко е турбичката, майче. Да погледнем. Ванката БГ много огромна турбичка е направила. Прекалено голяма ли или е прекалено малка? Прекалено голяма. Ръце, къде ще са всичко. Ей, сега, че малко ми се струва мъничко. Да видим мегето. Така. И мегето има най-грозния скин на момиче, но не ги харесва. Това е важното. Така хора, мегето тук добре. За сега добре. Трябва да продължи нагоре. Мегле. Хора, Аз бих ви съветвал да видим ванката да го БГ. направите 3D. 3D да го направите. Ванката БГ Нали? гледаме. Моето е 3D в момента. Ванката Твоето не е БГ до някъде. 3D. До някъде. Горе. Това прилича на кошницата, то ма в цялото тяло. Да, верно си Ама цялото аз по ще тяло. го оценявам и ще казвам забележки. Моето е горе-долу 3D. Чеме да видим пак Не е меге. 3D. 3D значи да има купчета напред и да се вижда кореми, работи. Хора, ето мегето. 6,26. Хора, да скучаваме и затова ще направя. Ще взема едно лъкче. И стреляй по ванката БГ. Отиди до ванката БГ и го стреля, бай. Почти получи. Сега представяш да го учиш. О! Да го спричам разсейваш така. Shadow Boom. Кой стреля на мимо кенгурото? Ти. Shadow Boom беше. О, Иван ти го блокна. да. Иван е хакер, хора. Иван е пете. Меденка, Лата. Иван е меденка. Човек, гледай го сега го стрелям. Хай, ма ти си на креатив, забравя ли? Да. Виж, падат от него стрели и ванката БГ ражда стрели. Хаштаг ванката БГ и е стрела. В костюм на... Фак. Хора, сега ще видите какво ще направим. Ще напълним турбичката му с стрелички. Не е приятно. Снима клипче. Ама моето повече прилича майче на динозавър. Който прилича повече на дупе. Не, моето прилича майче на повече кураце. На Чакай, бабе. виж сега. Ама, кенгурът е такъв... Даниел. Ка. Ха? О, Меги е този цвят, с който се започна, помни канене партиш. Отиди да видиш малко и Мегията, не може да обръщаш само чакай цялото малко. внимание. Ебе. Това тук какво написваш? Ванката БГ? Не. Какво? В момента зъбите на кенгурото. Това какво е да го стреля? Продължаваме с видеото. Така, хора. Бяхме на пауза за малко и се завърнахме. Хаштаг, завърнахме. 20 зъби, бе! Не знам кое е. Май знам кой вече ще пие. Това по-скоро прилича на Тирекс. Ама, Ваня, обещаш ли, ако ти се паднеш да пиеш, да си го изпиеш? Половината, защото Без Да да видим мегето. Не, първо трябва Цялото. да го опиташ първо. Да е цялото обаче. Мегето, като гледам, раздвижи малко тия ръце, не е така надолу. Напред е така, поне да са, е така напред. Ама поне да са напред. Хора, ванката БГ не е справа, псува. И лягайте си. Хора, ако още една псовня чуем от ванката БГ, например, както тук, когато я чухте, не се абонирайте за него никога. И ще го издисконектим и той ще пие. Това е гланс. Да, знам. Дай ми си И може да се върнем, когато стане светло. Да. Да видим ванката БГ така. И може ли аз да оценявам от твоя телефон, Христо? Shadow? Да. Мерси. Не мога в момента да гледам. Добре. Да видим мегето по-добре. Лошо ли ми е? Кенгурата. Хора, мегето до някъде... А устата му къде е, бе? Не е готово
Марилка, Меги. По принцип Мегето го е направил добре. Да, но очите трябва да са по-големи в бяло и да малко. има черна точка по средата. Добре. А да как да направя черен точка, ама няма да кажа на Мегето. С черно блокче, Ванка. Не, Хора да видим Ванката БГ е така. Добре. Абе, по-добре да седи малко при Мегето. Видим. Мегето се справя добре. Малко и то не прилича на английски. Ма не ще да се чие. Поне чувалчето трябваше да му е оранжево. И някой, ако е гледал, Това предатор. стелите. някой, ако е гледал филма Хищника или на английски Predator, знае, че това е лицето на Predator. Верно е. Моето ли е? Да, Иване, ти си звяр, който излизат острият от него. Колко минути? Има бластер. Коя минута е? Не имам пред моето на героя, на това, което строя в момента. И устата му има шипове. Нали? Да. Още 3 минути и 40 секунди. Нещо ми Мегето трябва да побърза. Мегето трябва да побърза. Ушите къде са му? Бебето къде е? Без бебе хора. Ама, тя нали в цикъл? Извинете, това беше Иванката беги. Не е вярно. Така да видим. Шадълбум има истерични подвизи. А, Моля? Хора, коментирайте. В този клип искам да коментирате на кой повече ви харесва. На Ванката БГ или на Мегето? Кенгурото. Но дали 5 души ще коментират? Значи.